Този зъбен Армагедон е от случайно избрана детска градина в Силистра. Доктор Мария Димитрова ръководи провеждането на програмата за запечатване на първия постоянен зъб при 6-годишните деца. Децата са с много развалени зъби, особено и на постоянни вече зъби. Още от бременността трябва родителите да се обхващат, за да може зъбите, които се образуват, да бъдат предпазени от този кариес. Учителката Саша Иванова смята, че дори и малкото опити за профилактика закъсняват. Според мен големия проблем е там, че започват да правят профилактика на зъбите, когато вече се сменят. Това е масово при децата. Майката на 5-годишния Георги е съгласна детето й да участва в различни профилактични програми. Ако обаче някоя институция отдели време и средства да ги реализира. Да, бих се съгласила, защото зъбките са важни за децата да бъдат здрави. Няма да се развива кариеса и естествено децата ще бъдат доволни и ние също. Не всяко дете обаче може да остане спокойно в зъболекарски кабинет. И той малко само го е страх. Отначало плаче, после се успокоява. Да. Истината е, че колкото по-често водим децата си на зъболекар сега, толкова по-рядко те ще чукат на вратата му като възрастни.